Ако все още не сте закупили коледен подарък на баща ви, на дядо ви, на брат ви, на гаджето или на който е друг мъж в живота ви, това е перфектният избор. Това е комплект от 4 броя машинки, които всеки мъж използва в ежедневието си. Шейвър за бръснене, машинка за постригване, тримър за оформяне и машинка с приставка за ушилон и нос. Нека ви покажа комплектът. Те са на марката Кемей, изключително висококачествени в супер изчистен дизайн. Всичките им остриета са изработени от висококачествена неръждаема стомана. Това представлява машинката. Тя е оборудвана с дигитален дисплей, на който показва оставащия заряд и има 2 скорости и е оборудвана с регулируем нож. Комплектът си идва с най-различни приставки за различните машинки, с 8 броя приставки за машинката, 3 броя за тримера и с допълнително острие за шейвъра, както и с голяма туба масло за смазване. Ако искате да се здобиете с такъв комплект специално за вас по повод коледните празници, го пускаме на хитово намаление. Цената е 125 лева и е с безплатна доставка до офисите на Еконт в страната. За поръчки може да ни се обадите на телефонния номер или да поръчате директно от сайта ни.